Искате ли да видите наказани виновниците за унищожаването на българската икономика? Искате ли да видите наказани виновниците за унищожаването на българската армия? Искате ли да видите наказани онези, които докараха нашите родители до мизерно и скотско съществуване? Ако отговорът ви е да, изберете Възраждане. Защото само ние можем. Купуването и продаването на гласове е престъпление.